изключителни книги. Надяваме се и тази вечер да се срещнете с една такава изключителна книга, написана от един изключително добър автор, изрисувана от изключително добър иллюстратор. Ще видите след малко тук. В началото нека да кажем, че събитието, на което присъствате тази вечер, е част от програмата Денят на 12, на Криви 19, организирано от Българското дружество за връзки с обществеността. Така че, вашите аплодисменти за БДВО. Които правят изключително много за пиара в България. И като говорим за пиар, практика е една платформа, която създадохме преди известно време, с цел да привличаме добри практици, които да вдъхновяват и да обучават, да създават добри практици след себе си. Един от тези практици е и доцент Александър Христов. За наше огромно щастие, той е и част от The Smarts Group, като партньор в параграф 42 в нашата пиар агенция. А тази книга, която ще видите за първ път тази вечер, е първото издание, което практика реализира. И това нямаше да се случи, ако не бяхме намерили страхотните партньори от AMG Publishing. И аплодисменти за тях сега. Хора, които повярваха в тази книга, видяха смисъл в това тя пред да види бял свят. Затова сега на сцената ще поканя точно тях. Заповядайте. Здравейте и от мен. Аз се казвам Павлин Яковлев и съм управител на издателство AMG Publishing. Не беше трудно да повярваме в този проект и работата по него беше истинско удоволствие за нас. Не само, че много добре си партнирахме през цялото време с колегите от практика и параграф 42, а и за това, защото на всички нас ни се налага да се занимаваме с пиар в ежедневието си, както в личен, така и в служебен план. В нашата работа ние се опитваме да комуникираме с обществеността, къде е добре, къде не е толкова, но в последните години ми се получава, тъй като се съобразяваме с нагласите и желанията на хората. Сигурен съм, че от този ден нататък ще ни е още по-лесно, когато ще имаме под ръка и някои от основните закони на пиара. Думите Public Relations и Publishing има нещо общо. И това нещо е ПАП. Тъй като се намираме в това място тази вечер, което е изключителен дом на книгата, но също е един вид ПАП. А ПАП аз го свързвам специално, предполагам, че и повечето от вас с добра компания, и диета, и приятно изкарване, и малко хапване. Пожелавам ви прекрасна вечер, да се насладим на книгата и нейния автор. Представям ви Ива Цонова, която е главна редактор на издателство AMG Publishing. Здравейте на всички от мен. Изключително удоволствие да видите тази вечер, да отпразнуваме заедно появата на тази книга, която отлетя и скочи от най-голямата социална медия Facebook и се приземи в конвенционалната медия книга. Което за нас е голяма чест, защото всички знаем, че книгата е нещо много лично. В нея няма как да събираме лайкове, но пък можем да съберем нещо много ценно, като например послание, автограф. И смятам, че с предстоящите празници това е един много хубав подарък. Знаете, че в пиара, както и в всички останали сфери, в комуникациите има едни шеги, които разбират помежду си само професионалистите вътре. Хубавото на тази книга е, че ще бъде харесана лично според мен, както от хора, които са в бранша, така и би могла да запали много други, които не са навлезли много надълбоко в света на пиара, но им предстои. И аз също искам да благодаря на Сашо и на екипа на Параграф 42 на практика изключително професионалисти наистина.
И да благодаря на две много специални жени, които сега искам да поканя тук, за да кажат своите думи за книгата. Те са Силвия Неткова, редактор на книгата, и Милена Бълнарова, художник. Чрез нейните илюстрации книгата наистина оживя и смятам, че те са едно страхотно допълнение. Нямаше, наистина нямаше книгата да я бъде в такъв вид, ако не бяха те двете, за това се знаете. Истината е, че Мърфи имаш толкова добър издател, толкова добър илюстратор и толкова добър редактор. Сигурно щеше да има и толкова добра книга. Според мен 42-та закона на пиар са закони не само за пиара, а за общуването като цяло. И аз съм надявам, че книгата ще има изключителен успех. Наистина го виждам. Които не се срещат, не аз не срещам всеки ден. Кратък и много смислен и съществуващ текст. И кратки срокове, кратки, но не смешни. Закон на това. Искам да благодаря за пълното доверие на автора и на всички замесени. Една информация, която със сигурност вие не знаете, според мен и Сашо не я знае. Сашо, ти ми беше първият, с който направих телевизионно интервю. Аз бях много неопитна, изключително притеснена, ти обаче се държа много професионално, помагаше ми, насърчаваше ме и нещата наистина се случиха. Също си направи Инстаграм и платформата скрипа лайкове, за да не депресира останалите инфлуенсъри в България. Сашо е моден инфлуенсър и като такъв доста добре умее да съчетава връзките си с артикулите в IKEA. Сашо е един ръководител и единствения, който наистина ти чете работата. И като цяло Сашо е роден за велики дела. Моля ви божината, но няма да тая. Сега се срещам, че всъщност може би много хора не знаят, че ти не пиеш бира никога. И единственият случай, в който те видях да го правиш, катастрофира слог. И никога повече не го прави. Джима винаги е добра идея. Успех. Много малко хора знаят, че Сашо спи от 12 до 5.30 сутринта. Затова може с него да се чукнете късна среща от 7.30 сутринта. За доцент Александър Христов, който днес представя... Може би сте луди. Наистина няма какво да кажа. Рядко пиар може да стане без думи. Вижте, не успявате това да постигнете. Ами аз ти много благодаря за всичко това. Много е яко. Показва някакви кино. Не знам как сте намерили всички тези хора. Как? Калина, разбрах Елена. Не знам. Страхотни сте, няма това като не знам. Браво, Сашо! Сценария. Забрай. Другия край на света и така. Наистина страшно много ви благодаря. След това нещо не съм сигурен дали искам да говоря въобще за книгата. Макар че сме се събрали за това. Но да, единството, което мога да кажа е да припомня един от законите.
което може би още не сте видели, не? Но това не знам, що казах, припомня. И то е, че ако броя на хората е корен квадрат, но степента на нетърпение, с които ги очакваш, става въпрос за събитие. И ако тази зала, от тази това място е толкова пълно, значи представете си, е корен квадрат, но значи представете си нетърпението ми. Аз ти много ви благодаря на всички, че сте тук. Тук ще кажа още няколко благодарности. Но преди това, да, всъщност може би най-важната благодарност е за тази, за факта на случването на тази книга е към нашата комуникационна среда. Защото, както се казваше в една реклама на Unicredit Bull Bank, благодаря на средата, защото тя е такава, иначе тези закони нямаше да се родят. Ако бяхме в Малта или в Лондон, тази книга може би нямаше да съществува. И надявам се всеки, който види и който прегледа или прочете тази книга, да каже, това е, и аз съм го преживял, или това е много готино, или да се вдъхнови, или да се почувства добре, или се причастен на нещо такова. Да, тогава мисията ще бъде изпълнена. Тя е кратичка, нищо, че е писана 2 години и 2 месеца. Така сме пиарите, малко тутка баранца. Да, толкова си мога. Да, и една история, понеже Калина е тук. Първата ми книга, защото стана въпрос тук, че... Стана въпрос, че имам няколко книги. Първата книга, тя е толкова, пак някъде, е много дебела. И прибрах се вкъщи, тя Калина вика, тати, това ли ти е книгата, но тя много тънка, сигурно не разбираш много. Та тази е още по-тънка, значи за... това време съм спрял да разбирам още по-малко. Пък е свързан с 42, пък и тази година имам личен празник, свързан с 42. Ставам на 42 години. Когато бях на 24, си мислех, че 42 е нещо ужасно. Сега е малко така not great, not terrible. Нещо в този сорт. И така, да, благодаря на комуникационната среда, благодаря на издателите, благодаря на художничката Милена, която къде е. Без която този законник ще да изглежда като нещо като закон за корпоративно подоходно облагане. Не знам как изглежда всъщност, но сигурно не е толкова, не е толкова красив. Благодаря на колегите от The Smarts Group, на хората от BDO, с които заедно променяме комуникационната среда. Благодаря на симпатягите от центъра, който вече се изкръсти ръцете. Не центъра, е единия. На колегите и на магарятата от параграф 42, който е ярко доказателство за пиари в момента, който им даде свобода и менеджко бюджет и вижте какво прави. Така че, наистина, страхотни сте и това. И благодаря. Това невъобразимо прекрасно нещо, загуби връзка с сценария, моля да ми помогна. Да, вдъхновителите, да. Само да кажа, че три от законите са вдъхновени от трима души. Т.е. четири от законите са вдъхновени от четирима души, но тъй като един от тях е не е жив вече стотина години, а другите трима са тук, затова искам да ги поканя. Това са Оги и Влади, ама ще дойде Оги, Ани и Елена. Не знам, що почнах с мъзнение. Здравейте, ми сега ще се обърна също, защото не обърнах така. Не стигаме по видеото и ще кажа нещо, което всъщност хората не знаят за теб. И това е, че Сашо много обича да ми пият кафето и сутрин като стане всъщност, защото винаги отказва кафето и никога не си купува и обича да пият моето кафе. Надявам се, че така се вдъхновява. Сашо, благодаря ти за тази чест да участвам в книгата ти и за този статус. И си супер шеф, благодарим ти и всички от параграф. Първо поздравление за книгата. Аз ще бъда много кратка и ще кажа, че ти си най-подходящия човек, който може да напише лошото на пиара или лаузото на комуникациите. Правда се, че нашата комуникационна общност в България достигнала до етапа, в който може да споделя и хейт на едното, и положителното мнение, и само ще кажа, че хейт също е engagement.
Добър вечер от мен. Аз казвам Огнян Бакяров и съм половината от, от едното вдъхновение. Другата половина, за жалост, няма възможност да присъствам тази вечер. Бойсова Бългия се нарича. Първо в компанията на тези две дами вдъхновителки, а и в рамките на все още поток на човешката история, където обикновено вдъхновителите са жени и са музи. Аз се чувствам вдъхновяващ мус. Истината за една от истините всъщност за книгата на, на Сашо Колдо да се съберем тази вечер, че бидейки сборник от закони, всеки един от тези закони всъщност е много изстрадан. И изстрадан полево, изстрадан е на практика и затова е и релевантен. В благодарности на Александър Христов за това, че успя да превърне безкрайната ни мъка, безкрайните ни усилия, времето, нервите, десетките стотици цигари в дъбовете в сатира и в нещо забавно. Благодарим. Благодарим. Добре, значи това, което предстои след малко, Сашо, не се измъквай, все още си важен. Това, което предстои след малко, е той ще може да ви разписва тези книжки за него в ужас, но всеки от вас може да получи автограф от автора, което е ценно. Преди това обаче, преди да преминем към неофициалната част на това празненство, още веднъж да напомним за кутията, в която може да попълните своето предложение за закон за следващото издание. Но преди това, разбира се, ако има въпроси и колкото по-неудобни са те, кажете, ще дойда до вас с микрофона, за да ги зададете на господин Александър Христов, доцент, доктор, въпреки че беше опровергано за малко. Така че ако някой има въпрос сега, ако не, след като прегледа книжката, може би ще изскочат въпроси, може да го питате и в социалните мрежи. Публично, също е удачно. Ако няма въпроси на този етап, нека още веднъж да... има, извинявайте. Искам да помоля господин Христов да ни прочете някои от закона. Изразител. Веднага. Няма как да не прочета последния 42-я, той може би обобщава най-добре това какво трябва да знаем и какво трябва да правим и каква е истинската роля на пиар. Сутринта, само една метка сутринта, Косио, брат на Калина, той е първи клас, поканиха да говорим за пиар. Доста дълго време се чуди как да обясня на първокласници какво е пиар, доста по-дълго, отколкото писах това законите. Накрая го събрах в това изречение истини и добри думи. Мисля, че това важи и за цялата комуникационна професия, но да, нека да стигнем до важен 42-я, който обобщава като че ли всичко, което трябва да знаем. И така, ефективността в пиар се измерва на 4 нива. Колко букви си издействал в медиите, колко числа си добавил в сметката, колко сърца трето ниво си накарал да трепнат и колко бизнес на Игуни си еволюира в хора. Мисля, че това последното е едно от най-важните неща, което е това. Има ли още въпроси? Що няма, нека да пожелаем успех на книгата. Благодарим ви от същото. На здраве. И не забравяйте сега, доцент Христов ще може да ви разпише вашето издание за дълги години напред, да го стане за спомен.